Vamos que foi. Aí você vai caralhar com esse foto agora. Esse está em interesse que vem desses, né? Vamos com o Nalhão. Gás, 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 gás. Зарвиха акумулятора майка му да ява. Да свиря и аз яко. Все как часа точно като си скачи на направо. Turbo! Гледай, гледай, пътя, пътя. Oh, my God.
turbo, turbo, turbo. A te? Pate, pate. Pate, pate, gledaj, pate. Viš, na prednji mave. Čeče, ne mogu s njim. Тебе като първи аз чува мафият. А така внимавай, а те. Ама гледай напреде, напреде гледай, напреде. Мама и тати са с тебе. Все остальные 50 лет, 83. Кача, может я приду не сверсу, да, сколько на фото. Ти мог покрыть, обаче. Нека да е. 100 броя! Нали? Какво ти казах? Парка! Give me 5 тога! Скромно! Другия път 200. Пътя, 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 гледай. Пътя, пътя. Гледай, не се удариш, не се удариш. Дай една свирка, една минава, драго. И ти там за спотно ги раздахме. Що не може една свирка, една минава? Е. Как да се свира на моята свирка, как чара? Да,
Оп. Давай. Газ. Те го въртят на обратно. Тая църква е вече 20 години направи да е било майката. Тролейте само по той вървят. Газ! Thank you.
Yes. Бабчета прави. Уф, то с повече ни спуша, колкото е. Извинявам. Давай. Thank you.
Хептен кара е той. Той сега ще участва в протеста. Или същото си имам? А, не бе. Е, сега като първо даде ще замириши. Ама тогава да есте, тогава ще бъдете във въздуха. Come on.
Ти изгасиш ума да чакаш. През подлеза става по-бързо днеска. През подлеза става по-бързо. Епа! Дай ми каш, когато излезе това. Това вече като тази газ тогава. Това ще ли офрем, поне имаш огледала, бе. Като не даваш ми газ, поне се оглеждай, бе. Просто не издържа. Сега при положение, че сега идва пус лента, ние нямаме право да караме в неща. Представяш ли си? Това е последното боги. Там камери има това. Мъж е едно заждане пред 2-3 дена. Кога беше, че го забрах? Карам се аз, нали, по Мария Луиза. Не, просто приморски полк, още на горица. И съм до младежки дом и един, защото карам от тази сенка, защото е пуслянто. Вика, глека ли кажа, вика, е, пък кой тая книжка е тапанар и ми свири, но се занежда. Книжка има, пък не знае, че нямаме право да карам това. Значи толкова се чел. Това е десетата последната, в която карам между другото общо взето.
стадион. На стадион съм слушал. Пътя, пътя гледа, пътя гледа. Добре. Може някой автобус днес към мине, знаеш? Да се усещам, да се усещам. Вижте, по-бут ли е някакъв това? Ами, всеки последен петък се събираме 6.30. Да, не. Ами, обикновено е хода на морската към Винса, ама той път. Пътя, гледай! Малки е паднали. Нищо, той е голям бе. Поп. Наместете му веригата. Има ли спирашки вече? Спирашки има ли? Пашка? Спира. Хайде, вече гледай пътя!
Не, ще има някой само. Дупка, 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 дупка. Ох, то сколько ж человека за 10 лет, да. Казах дупка до дупка, дупка до дупка. Стадион! Я тебе олив. Сам викати, викати, бачу. То не мясо кулю. Придържайте дясно, хора! Дясно? Просто придържайте дясно. Оля! Сега ще се изсипим 100% от вас, кое стане? Глава пред нас! Глава пред нас! Посмехни, Саша, да снимаме! Чакай! Ами то византийци, кой искаш повече? Натича само византийци, бе! Ще стане 300 лея литра, ще питам кога ще караш, Миндил. Кога не съм пил и колко повече? Това се оригнете, бъде. Как я?
две дупки, майдап ще правя. Идете в тясно, бе! Така ще се пръснаме. Моля? Така ще се пръснаме. Защото има едно детенце падна на озаре бяха по това време. Не. Аз съм ти! Ами, аз се чуя. Гладен съм! Що са пръста ми във всички ленти, бе? Ти можеш да хапиш? Oh, dear.
Hotel. Are pol ulevo. A, što jasno, idu kad drao. Я проклял, что-то лечит.